Добър вечер на всички! Обещания лайв по случай 20 000 абоната се отложи, знаете, моя син пострада малко, наложи се даже да влезе в болница, но оправиха се работите, сега е жив и здрав, вече даже той ма снима. И искам да анонсирам този лайв, да го направим в петък, 17 от 19 часа. Мисля, че времето е удобно и за вас, и за мен. И това ще ми бъде втория лайв. Аз на първия лайв така се чувствах малко по-особено, защото никога не съм правил. Надявам се тук вече на втория лайв да се получат нещата още по-добре. И ще ви очаквам, пак казвам, в петък от 7 вечерта ще направим живот и здраве лайв. Това е, приятели, приятна вечер. Чао!